В отделението по гинекология на болница Доверие се лекуват разнообразни заболявания на гениталната система на жените, онкологични заболявания, миома на матката, киста на яйчника, раничка на маточната шийка, инконтиненция на урина, кървене в менопауза, папиломен вирус, HPV, тазова възпалителна болест. Операциите се извършват по всички съвременни методи на медицината, отворени интервенции, лапароскопски достъп и роботизирана система Да Винчи. Тази най-съвременна техника позволява операциите на различни видове тумори да се извършват с още по-голяма прецизност. За пациента роботизираните операции са най-щадящи, гарантират по-малка кръвозагуба, много кратък следоперативен период и изключително бързо възстановяване. Намираме се в кабинета на доктор Янчо Делчев, началник отделение по обща и онкогинекология. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че ни приехте, защото здравето, трябва да говорим за него, трябва да повишаваме здравната си култура, а отношението пък на нас, дамите, към здравето, сякаш трябва малко повече и повече да го подобрим. Искаме се първо, преди да започнем да говорим това, за това, което се случва в медицински комплекс Доверие, да си поговорим малко за превенцията. Имаме ли достатъчно здравна култура и дамите, които идват при вас, имат ли поне най-общи базисни познания да се грижат за здравето си? Да, определено аз считам, че особено младото поколение има достатъчно информация, предимно събрана от интернет, разбира се. Според мен длъжници сме в семейството и в училището. На тези теми не се говори. Много по-малко са застъпени според мен и в учебната програма. И това принуждава младите хора да търсят някакви алтернативи, за да получат повече информация. Голяма част от тях имат такава, макар и малко видоизменена, макар и недостатъчно добре разбрана, но все пак е доста по-добре да е така, за да може все пак тези млади хора да знаят, че профилактиката е много важно нещо, че с тази профилактика ние можем да предотвратим много сериозни заболявания. И като говорим за профилактика, ето, за да сме максимално полезни на нашите зрители, кога едно момиче, млада дама, трябва да започне да посещава гинекологични прегледи, профилактични, и съответно има ли значение, ако някой в рода е имал здравословен женски проблем? Една млада дама, която започне полов живот, трябва да започне да посещава гинеколог. Тя трябва да си хареса един гинеколог, да ходи на профилактични прегледи, а до предзапочване на полов живот, ако има нарушение на менструалния цикъл, ако има някакви данни за възпалителни процеси на вулвата, на влагалището, трябва да активно, не да се срамува, да посещава с родител, разбира се, ако трябва да посещава гинекологичен кабинет и да се профилактират и лекуват тези състояния и тези заболявания. Това е много важно, както е много важно да се знае, че в гинекологията има елементи на наследственост и има някои заболявания, които се предават по наследство, така че това е хубаво да го знае и гинеколога, при който тя ходи на посещение. Обикновено ние помним пациентите си, обикновено при нас има едно поколение от майка и дъщеря, дори и баби, които се застъпват и които водят следващото поколение също при същия този гинеколог, и той познава целия род женски. Което пък е доказателство за добре свършена работа. Да, което е доказателство, че този човек си гледа работата, нали? И той е един вид семейния гинеколог на фамилията. Минахме профилактиката, сега да поговорим малко за диагностиката и лечението, и кои са най-честите заболявания, с които идват при вас пациентките? Може ли да ги класифицираме по някакъв начин и съответно каква е диагностиката и лечението в медицински комплекс Доверие? Най-честите заболявания в гинекологичния кабинет са обикновено възпалителни заболявания и голяма част от амбулаторните прегледи е свързана с някакви възпалителни процеси.
Другото нещо са измененията или промяната на менструалния цикъл, междуменструални прокървявания, неправилни маточни прокървявания, неправилни менструални цикли, по-продължителни, по-обилни, изобщо някакъв проблем с кървенето. Имаме, разбира се, доста предракови състояния. Имаме, за съжаление, млади жени с вече изпуснати и развити злокачествени заболявания на гениталиите. И имаме доста патология от статично естество с сличане на гениталния тракт, който понякога налага оперативна корекция. Споменахте млади дами, няма как да не ви попитам, според вас именно тези женски заболявания, по-скоро злокачествени, онкологични, намалява ли се възрастта им вече все да, повече? Да, за съжаление. Пада възрастта и за съжаление все по-тежки диагнози виждаме, което значи, че нещо в системата ни на профилактика в страната не е точно както трябва. Може би на хартия е добре, някъде се къса се нишката, да. Защото аз имам една поредица от няколко млади жени, които се с изменения, с предракови и ракови, за съжаление, изменения на маточната шийка. Това е нещо, което е видимо. То е видимата част от гениталиите. При един гинекологичен преглед тя се вижда. С една цитона маска, ако се прави правилно, ако се взима винаги редовно и всеки по веригата си е свършил работата от гинеколога до патолога, който гледа цитона маските, не може да се изпусне такова нещо. Не е редно. То е нещо там се къса. Някъде веригата не е както трябва. Или жените не ходят на прегледи, или прегледите са проформа, понякога, съжаление, срещаме прегледи, които са правени само с ехограф отгоре през корема и казват добре си, или с вагинален трансдюсер и казват всичко е наред. Да, всичко е наред с матка и с яичници, няма проблем, но това са процеси, които са за микроскоп. Те, когато станат видими с ехографа, нещата са много изпуснати. Да. Тоест, на всяко едно ниво, според мен, трябва да се вдигне, да се обърне внимание, да се вдигне качеството на труда. И съответно, вече да поговорим малко и за апаратурата и за методите на лечение, които се използват в медицински комплекс Доверие. Доцент Гогутков ни разказа, че първата гинекологична операция с робот Да Винчи е била при вас. Да, ние сме първите в София и вторите в България. Нашето отделение започна първи да развиват роботизираната хирургия през 2014 година. Стартирахме и от тогава до сега направихме около 1400 операции. Като сега, декември месец, имаше честване на 20 години роботизирана хирургия в Югоизточна Европа и за огромна наша радост се оказа, че ние сме в топ-3 на тези екипи, които правят тези операции, като бройка и като тежест на извършените операции. Това от една страна е много добре, защото дава една друга перспектива и една друга възможност да се лекува по друг начин едно заболяване. Иначе казано, ако трябва да бъда честен, за всяко едно заболяване има алгоритъм. Този алгоритъм на диагностика, на лечение и на проследяване след това се учи още в студентските години. Усъвършенства се после с специализации, с курсове, с допълнителни курсове, с тези, които са така висше пилотаж в оперативната хирургия, роботизираната хирургия, едно от много високите достижения на човечеството. И за всяко нещо трябва да се прецизира много точно. Т.е. там трябва да има много стриктен индивидуален подход. И когато това се прави, най-точни сме в лечението и сме най-екзактни. Но това е екипна работа. Значи от най-ниското ниво, през следващото, през рентгена, през скенера, през диагностиката, през подготовката, предоперативната, през самата операция. Всичко това минава през екип от хора, които
Тук е ролята на комплекса и на хората, които работят в болница. Не е само един човек. Нали? Всички по веригата трябва да си свършат работа и като крайен резултат се получава много добър ефект. А всички пациентки ли могат да се възползват от робота Da Vinci? Изобщо той приложим ли при всички проблеми, които имат пациентки? Да, при много голяма част от пациентите е възможно да се прави роботизирана хирургия. Има някои състояния, които не са показани, които стават по-зле, ако се прави с роботизирана хирургия. Така, давам ви пример с рака на яичника. Днес оперирахме една млада жена с рак на яичника. Тя не беше показана. Тя дойде и каза, може да ме оперирате с робота. И за нейно съжаление казах, че не може, защото точно това не се оперира. Но по принцип, винаги когато има такава възможност, ние предлагаме на пациентите. Много от нещата могат да се направят много по-добре, защото визуализацията е много добра. Движенията са много прецизирани, много финни движения, много малки съдчета могат да се видят, много малки подробности в оперативното поле могат да се видят, защото има елемент на зумиране. Ние станахме обучаващи за тези години. Получихме от фирмата сертификат и отидахме да обучаваме в чужбина колеги. И те бяха така много впечатлени от начина на работа, стиковането на колектива вътре в самата операционна, как всичко е сработено и колко много неща и колко финни движения могат да се извършат с една такава хирургия. Наистина е много високо постижение на човечеството, развитието на този вид хирурги. И трябва, пак казвам, много индивидуално да се прецизира, тогава се получават най-добрите резултати. Може би самото възстановяване на дамите след това е по-бързо, поне така си мисля аз. Да, особено драстично е, когато примерно в един ден сме правили две жени и едната примерно е с отворена класическа хирургия, а другата е с робот. Просто на другия ден едната жена не личи, че има операция. Оперирали сме 200 кг жена и тя нямаше 24 часа от операцията и ходеше по коридора и казваше, докторе, нищо ми няма, нали, може ли да ме пускаш да си ходя, нали, което беше така, беше впечатлила всички тук. Но това е част от работата, веселата част на работата. Иначе, ние винаги сме били отворени за тези години, помагали сме на много колеги, идвали се. И благодарение на нашата помощ сега успешно работят по други болници с тези роботизирани системи, което на нас ни радва и така създава усещане за удовлетвореност от това, което сме направили през тези години. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се информацията, която дадохме днес, да е максимално полезна на нашите зрители, защото наистина е важна и е ценна и е хубаво да се знае. Благодаря ви. Благодаря.